Яхте завърши с резултат 3-0 за нас. Но сега да видим как ще се представят нашите футболисти във втория матч. Миналия вкараха головете Бербо и Алмада от Атлетико Мадрид. Много добро представяне и на двамата. Наистина. Този човек ще има равностоен отбор на моя. Трябва да го бия. Той е домакин. О, Рибери, Жарзиньо, о, но! Крилата му са наистина много добре. Ама много добре. Сега да видим начало на матча. Първа атака за печагата. Не отнемаме естествено. Тук се опитват нашите футболисти да заформят нещо. Удар, майко! Какво спасяване! Много красив удар обаче от Алмада и тук лош изстрел на нашия защитник. По-скоро на Салах е бил този удар. Най-вероятно. Бре, Камбиазо за втори път. Уху! Това беше без да искам. Това не трябваше да се случва. Но стават и такива неща. Все пак. Бързо, бързо, завръщайте се в защитата. О, добре. Той направи грешка с Жарзиньо, много си повярва. И резултатът е още 0-0. Браво на Шака. Сега подаване за Бербо. Бербо с финт. С още един финт Бербо. Бербо напредва. Подаване за Алмада. Финт тук на Алмада. Пас за Бербо. Финт на Бербо. Тук имаше Дуспа. Тук имаше Дуспа. Не, съдията се подиграва с отборен. Тук трябваше да има Дуспа. Трябваше да има Дуспа. Играта просто понякога прави някакви такива неща, като са нелогични. О, но! Добра атака и гол на противника в 43-та минута. Много, много лошо, наистина. Наистина лошо. Сега се опитам да върна гола. Финт на Иньеста. Цак. Цак. Пас за Бербо. Той финтира. Бербо, айде! Айде, Бербо! Пас на Салах! Лош пас. Или просто Иньеста не е достатъчно висок, за да стигне тази топка. Пускам на атакинг, за да може да сме по-напред. По-лесно да създаваме атаки. Грешка тук. Няма фал. Тук има за Сала обаче. Сега естествено, да. Тази проклета игра. Пас за Бербо. Бербо отново прави грешка. Защо Бербо направи толкова много грешки? Много Бирзаги е там.
Този Бирзаги е изключително добър футболист. И каква грешка на защитата! Алмада вкарва гол! Защитата на противника се пропука с изключително груба грешка. И това е гол за нашия отбор. Алмада, кой друг ако не той ще вкара този гол в 60-та минута. Спъна тук Круз. Иниеста не си даде зор. Пас за Алмада. Алмада. Тича там Алмада. Удар и гол! Алмада обръща резултата. 72-та минута резултата става 2-1 за нашия отбор. Отново реализатор на гола е Алмада с номер 10. Какво златно момче! Не спира да бележи. И в двата мача вече. Подаване. Много груба игра тук на Жерзиньо. Подаване, ще върнем малко към защитата. Да освободим пресата. Алмада получава този поддаване. Вече изключително изморения Бербатов. За удар на Алмада, който попада в ръчичките на вратарчето им. Тук грешка, Бербатов не можа да се възползва от нея, обаче. Подаване за Бербатов. Той за Салах. Какъв гол на Иниеста! Какъв гол на Иниеста! Супер подаване тук от Салах. Иниеста със странична ножица прави резултата 3-1. Опонентът левна и е на колене. Страхотно представяне на нашите футболисти. След малко идвам и с втория матч. Третия всъщност. Ето, сега ще видим и третия матч как ще завърши. Опонента отново е много по-добър. И аз и той се борим за World Plus 1. Моят отбор вече го знаете. Нека да видим на опонента. Всичко му е доста добро. Но нека да видим дали за трети път няма да направим изненада на нашите опоненти. Лош пас. Ама нас топката. Много добър защитник е този Бейраги, с който опонентите ни играят постоянно. Но аз имам Неста в защита, който е също толкова добър, дори и по-добър. Но тук Кафу, какво направи Кафу? Какво направи Кафу с моя отбор? Това не го очаквах от него. Страхотна атака и страхотен гол на опонента. И ние тук с хубава атака. Удари гол на Бербо! Резултатът е изравнен. Нашият отбор веднага отговаря на гола на другия. Страхотна атака и хубав гол на Бербатов. Кулет. Добре. Салах. Много се забави Салах. Иначе тук щеше да има шанс за гол. То по-добър, но много се забави Салахчето.
Тук малко пробойна в защитата. Уейн Руни напредва, подава. Какво направи Мащарано? Ако не беше той тук, 100% щеше да има гол. Подаваме през центъра. Бербатов получава топката. Обръща се. Удар на Иниеста! Това е обрат! 42 минута! Иниеста отново прави обрат за 2-1, както направи и в миналият матч срещу другите по-силни от нас опоненти. Резултатът става 2-1. Страхотно представяне на двата отбора. И така, това е за първата част. 2-1 за нас, страхотен резултат. И трябва да запазим и във втората част на матча. Там нещо се върти, айрянчето, както аз му викам. Но нищо не стана накрая. Сега тъч имаме. Уф. Какво направи защитника? Лош пас тук за Салах. Няма как да го хване. Сега за Алмада. Тук не можа да се справи младокът на 100%, но понеси какво направи тук. Няма нищо. Прощаваме му го, защото той е много важен за отбора и прави много хубави неща. Тук Алмада напредва с топката. Защо Шака е отишъл толкова напред, като той е дефанзивен халф и няма хубав шут? Той няма какво да направи. Дори паса му не е толкова добър. Ех, 3 минути добавено време, в които ние трябва да задържим резултата. Задължително. Айде! Победа за нашия отбор! Третия матч също завършва с победа. И да видим, мисля, че сега вдигам ранг. Да, точно така. Не. Добре, да. Вдигам Legendary. Пак е нещо. Защо ми е този? Можете ли да ми кажете? Защо ми е този? Ами, това беше всичко от днешното видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, абонирайте се, ударете един палец нагоре и ще се видим скоро. Чао на всички!